Здравейте хора, аз съм Георги Атанасов. Отново снимам на Crafting and Building и този път съм в друг сервер, по-стар сервер, където вече строя градче. И сега смятам първо да направя, да довърша тая сграда, после да направя улиците и след това даже и метрото, което трябва да отбележа, че е метро. И най-накрая Луна парка. Кажете ми, ако ви кепи този сервер, за да знам повече клипове да правя с него в Майнкрафт, защото имам доста сървъри. Ама не всеки път съм в този. Кажете ми дали ще искате още клипове, обаче наистина. Абонирайте се, ударете лайк бутона и не знам какво и просто да кажа, като то вече почнахме да играем. Тази игра е като оригиналната Minecraft, само че по-различно изглеждат материалите. Примерно стъклата. Ох, реклами, стига толкова много реклами. Откакто купих този телефон, дори и когато съм в YouTube и в която и да е игра, ви казвам само реклами. Реклами на 5 минути през цялото време се пускат. Знаете ли, аре малко преди това да направим улицата, защото по-бързо ще стане. Ще усиля звука. Мръдни оттам прасе. Това прасе ще има да ми плаща най-много. За сега в този сервер готова сграда няма. Села няма. И всички тая е най-направена и най-голяма и по височина и по мащаби в момента. Изчакайте, ще ви покажа отгоре. Цели 10 етажа. Ето, вижте. Ако да станете пред нея, се чувствате като прашинка. Тази сграда, често да ви кажа, ми напомня на една от GTA 5. Не бъде да се на GTA 5. Тук съм направил това тук. Грешно. Така е добре. И пак казвам в момента, се сети да напомня. Пишете в коментарите, ако ви харесва и ако искате още такива клипове. Моля ви пишете, защото пак споменавам, изчерпвам се. Аз доста бързо строя в Майнкрафт, само тъй като не мога да съм забързан каданс да го направя. Го правя
за на нормално време. Се получава добре, трябва да видя картата. Ето как изглежда отгоре. Но това е старата карта. Сега извадим новата. Карта 3. Не, мисля, че е тя. Да изпробвам на карта 5. Ето я. В момента да видите как се е получила улицата отгоре. После ще ви покажа стане готова. Ще ви пусна отново, така че ви спирам за сега. Хора, вече съм готов с тая улица. Преди мъничко ви спрях и много бързо я направи вече. И не знам, сега ще видим как ще изглежда. Още не се отпечатала сега. Готово. Вижте колко яко седи. Като истинска е. Това беше лошо, което направих аз. Добре, да се връщаме към строежите, защото са по-бавни за направа. И айде. Вижте обаче какви са грамадни тия сгради обаче. Но вътре все още са си кухи. Освен едните апартаменти. Ще си обзаведа стаичка. Тук ще са ми материалите. Аре, един бокс да си извада. Тук ще ми е бокса. Ако беше това Ендърбокс, щях да имам тия материали навсякъде. И да си направим моя апартамент. Но това кой етаж? Да видим гледката, само да видя на 10-я. И на мен този апартамент там, който си ми харесва. Добре, това е моя. И сега ще си ви обзаведа. Със сигурност едно голямо легло. Килим ще си сложа. Забравя, че тук са килимите.
Ми дай първо да си направя, да си сложа тия неща. И от другата страна ще има на този етаж в апартамента. Щом тук си ми харесва. Да си сложа печка, крафтинг тейбъл, една такава книга, библиотека. Добре, библиотеката е тук. Тази книга ще е тук. Крафтинг тейбъла тук, печката тук. Ето така. Ще си сложа едно бяло червено килимче тук, отвън. И тук, в това празно място, ще има жълт килим. Добре се получи според мен. Какво ще кажете? Сега да се обзаведа още малко. Просто се ще сложи това. Първо. What the heck? Това трябва на прозорците. Това вече там. Защо има такива яки неща, брат? Айде часовника. Календарчето. Не, календарчето нека да е. Да, да. Искам си календара, бе. Бе, тук пробих нещо. Да ще го взема за всеки случай. Хвана ми се ръката. Само питам всеки, който ме гледа в момента, гледа този клип, да го питам. Видя ли, че имаше невидимо? Ай, това ми хареса. Не, иска ви се, тук не мога. Какво па е това, бе, what the fuck? Това е яко. Защо? Защо махнах пердетата? Все тая не ми се мъчи повече. Защо па сега се появихте? Вие сериозно шегувате ли с мен? Тия пердета на друг апартамент. Сега
Айде сега. Мисля, че се получи добре доста при това. Сега ще достроя оная сграда и ще си взема пак апартамент на 6-ти етаж. Трябва да отбележа, че това е 6-ти етаж. Високо е. И пак ми се схвана ръката. Тук пак ще имам апартаментче. Само, че трябва да си разменяме неща. Това са ми работните неща, ще са там. А къде ще да ми седат неработните? Неработните. Аре, ще седат в най-малкия апартамент в града ми. И най-неосветения. Бог се е обаче на другото място. Трябва да направя и стълбите и другото, цялата тази сграда ще я направя. Трябва да си надпиша кой етаж е моя. Не, да. Знаете ли? Какво ми хрумна като що? Уау, това също е яко. И вижте колко е огромно. И това е яко. Но това по-ме кефи. Това е много сладко обаче. И яко. Свинята тук. Не лото се отвлече. Знаете ли, че се сетих за едно нещо? И това ме закепи, ама не. Това е кой тест? Това сигурно е 6 или 5. Знаете ли, тук да се държа всички неща? Независимо домакински или не. Абе, забравих да си взема работните. Пишете в коментарите дали ви харесва клипа, за да направя още. Да си взема табелка обаче.
Мисля, че я подминах. Но искам нещо да видам. Не, така. Къде ми бяха палчетата? Ето го. Защо не го разбираш, бе, неандертали? Явно това само ще пише. На Георги. Мълча, не ти да пуша ламата, бе. Говоря на този скъп селен. Да не се обиди някой. Случайно. Ще пусна малко хора. Но преди това ще запиша връзка, който да не влезе много. Така отвън още не докава. Най-много да се почва да се самоубиват. Макар че не мисля, че са толкова глупави, но... Обаче не мога да пускам. Пускам си да се ти временно за навъз. Къде е тук. Има цена, след вратичка им слага няколко прозореца и да си живеят тук, докато направя цялата сграда там и после ще имам насам. Ей! Ваша си е работа. Забравя, че имам друга къща. Те си знаят Майнкрафт и преди съм го стрелял подобно, ама не тук. Забравя лампите да сложа. Кой ми затвори вратата, че ви затворя главата? Не, да го виждам. Не, да се продължа строя же на града, вие си живейте навън, що не искате. Знаете ли, малко ще си почина от играта. Ще стана на пада и ще се върна, когато си почина, т.е. към 45.
Хора, извинете, че ви накарах да чакате. Просто свършва клипа. И ще направя сега клип на Train Simulator 2 час 4 или час 3, сега ще е това. Не се сещам. Кажете ми дали ви харесва епизода и дали искате още на тая серия. Довиждане!